Кандидатът на ГЕРБ за кмет на Асеновград Силвия Хубенова и кандидати за общински съветници от ГЕРБ Асеновград се включиха в спортната инициатива "Ходенето е здраве". В месеца, посветен на Международния ден на интензивното ходене, те, заедно с съмишленици, членове и симпатизанти на ГЕРБ, извървяха за здраве разстоянието от разклона за Асенова крепост до самата крепост, за да напомнят колко важно е движението. Идеята на организаторите от ГЕРБ е да се стимулират повече желаещи за системни занимания с ходене за здраве. Най-възрастният участник в ходенето бе Мария Маркова на 60 години, най-малкият Йордан Боруков на 5 години. С това, че се включвам, показвам, че тези, които идват след мен, т.е. по-младите хора, трябва наистина да се постараят да си отделят време, защото здравето е нещо, което е безценно. И мисля, че едно ходене не е чак такъв проблем, и всички бихме могли да намерим време да го правим. Казвам го и като упрек към себе си и като едно пожелание към всички да не са като мен. Винаги подкрепям подобни инициативи, защото спорта и младежките политики са едни от моите приоритети и затова искам младите хора да са активни, да са действени. Според мен това създава една екипност, която не е маловажна, като гледам всички се забавляват. Ходенето спомага за поддържане на добра кондиция, работоспособност и дълголетие и е профилактично средство при сърдечно-съдови заболявания. Кампанията има за цел да популяризира здравословния начин на живот чрез системно практикуване на ходенето без ограничения във възраст, пол или ниво на физическа подготовка. Международният ден на ходенето се чества в България от 1993 година. Първият стигнал до Асеновата крепост Ангел Карастоянов и втората Александра Терзиева получиха награди от кандидата на ГЕРБ за кмет на Асеновград Силвия Хубенова. Купуването и продаването на гласове е престъпление.